Синдикати и работодатели в спор за ръста на минималната работна заплата. Преди дни правителството излезе с предложение от началото на следващата година минималното възнаграждение да скочи от 780 на 933 лева. Над 40% от всички работещи у нас получават доходи до 1000 лева, сочат данните на синдикатите. Затова увеличението на минималната работна заплата е належащо, но не е достатъчно, смятат от КНСБ. Аз казвам, че към момента това е напълно логично и това ще даде възможност за допълнителна конвергенция на минималните доходи, които знаем, че всъщност 1,5 милиона и даже повече всъщност българи живеят много, много зле, а пък работещите са около 1,5 милион и малко повече даже вече на минимална заплата. Увеличението обаче трябва да бъдат съизмерими с наоколо около нас, така че за първото полугодие, ако погледнем как се държат доходите и минималната заплата в Европейския съюз, ще видим, че от 27 членки 10 всъщност имат увеличение над 20%, а 3 имат над 30% увеличение. Според бизнеса обаче минималният доход от 933 лева ще затрудни работодателите в редица сектори. За един работодател в туризма или в охранителния сектор това е трудно постижим разход, без да се изравнат всички, като не могат да плащат тези заплати и не искат да ги съкратят. Те минават в сивия сектор, водят ги на половин ден или на 3/4, осигуряват ги съответно върху по-малка сума, разликата е плащат в плик в брой. Доходите в България са прекалено ниски, а ръст трябва да има не само в минималното възнаграждение, смята бившият социален министър Ивайло Калфин. Би трябвало това да е ръст за всички заплати, а не да се сплеска разликата между минимална и по-високи заплати. Все пак минималната е за ниска квалификация. Тази заплата трябва да се определя в диалог между синдикати и работодатели. Според експерти, предвижданото повишение на минималната работна заплата, което за първи път надхвърля 150 лева, е най-голямото увеличение поне за последните две десетилетия.